уважаеми зрители, ето ни и след анкетата видяхте видинджани какво отговорих на нашия въпрос, хранят ли се здравословно, като цяло повечето да. И преминаваме и към моят гост, който е в днешното издание на Утро с Фанти, Даяна Цветкова от 11-ти клас на английската гимназия Йордан Радичко във Видин. Казвам добро утро, добро утро. Добро утро. Даяна миналата година спечели в средата на декември. Спечели първо място в националният турнир по рецитална проза на английски език. Това беше първият всъщност за академичната година. Да. Турнир на Българската лига по речи дебати. Разкажи ни малко повече за този турнир. Колко бяха участниците, от кои градове имаше ли от Видин също или ти беше единствено от нашият град? Участниците бяха общо около 150 от цялата страна, но бяха разделени в различни категории. В тази категория, която аз представих, рецитиране на проза, не съм сигурна колко бяха, какъв процент от всички кандидати бяха записани в нея. Кандидати от Видин имаше от две училища, от моето и от Цар Симеон Велики. От моето училище бяха 7 души, от Цар Симеон бяха, коредо мисля, че пак толкова. Но аз бях единствената от града, която беше записана в рецитална проза. Другите бяха записани в ораторство и дуо. Къде се проведе турнира? Турнирът се проведе в втора английска гимназия Томас Джеферсън в София. И като цяло ти имаш подготовка солидна, предполагам, преди това, тук в английската гимназия, защото това е един, не бих казала, лесен турнир, напротив. Един от най-трудните и национален. Да, по принцип трябваше да се подготвям доста дълго време, само че се записах в последния момент и всъщност за подготовка имах само 2 дни. За това и защо не очаквах да спечеля, защото очаквах, че всички останали ще бъдат много по-подготвени от мен. Но така се случи, просто някакси наблегнах на произведението си в тези 2 дни и явно е било достатъчно. Така за произведение, какво беше всъщност произведението ти, което представи, с което спечели? Славият и розата на Оскар Уайлд, на английски The Nightingale and the Rose. И какво се разказва в него? Разказва се за един младеж, който е влюбен в едно момиче, но тя му е казала, че ще бъде с него само ако й подари червена роза. И той има много рози, но няма червена. И то всъщност приказката е с много страшен край. Един славей се появява и той е готов в името на любовта да направи всичко и затова се съгласява да забие гърдите си срещу един шип на храст и с кръвта си да отцвети една роза в червено. Вау! Да. Защо точно това произведение реши? Защото той е много наситено с емоции, с чувства и някакси още първия път, като го четох, направо се разтреперих, защото е приказка, но всъщност е много по-различна от останалите приказки. И бях сигурна, че така както аз съм се трогнала при прочитането и така ще трогна и публиката, докато аз се чета, което всъщност е най-важното. Да, ти си показва тази емоция, съм сигурна. Да. Щом нещо ти харесва, докосна на сърцето ти. А кой беше учителят, преподавателят, който те обучаваше всъщност за този турнир тук във Видин? Аз дължа... Те насочи към него, да. Да, аз дължа всичко на 3 човека. Първата е Ани Тодорова, преподавателката ми по английски език, която всъщност ми каза за самия турнир и впоследствие ми помогна да избера произведението си. Защото тя ме познава добре и знаеше, че това произведение ще ми хареса. Смисъл, насочи ме към автора. Вторият преподавател беше Скот Блайлайс, който е американец, дошъл от Колорадо сега за 1 година да преподава английски в училището ни. Той се занимаваше също така много тясно с самия турнир и ни придружи, нали, всички на състезанието. И третия човек е Ирина Фурова от Видинския драматичен театър, която ми помогна вече в артистичния аспект, нали, да прочета изразително стихотворението си, на кои моменти да наблегна и така нататък. И поздравяваме ги от нашият ефир, защото наистина са допринесли за твоят успех и си бери един вид така трамплин, да те насочат. И всъщност ти си донесла купата си, тук да покажем на зрителите, това е купата от...
националното състезание по рецитал на проза, турнир, първо място за Деян Цветкова от Видин. Това е много, много за нашия град и всъщност един вид ти представяш града по уникален начин, по този начин, защото аз не знам други подобните има спечелени. То на английски език, то на български, да. На български може би има много, които могат, но на английски вече това е това е виш пилотаж, както се казва. Благодаря. В английската гимназия ви имате много клубове. Участваш ли в някой от тях? Да, участвам в Евроклубът, който е базиран на това да се разбират учениците между всички държави и сега точно наскоро участвах в един проект с сърби и румънци, обмен на ученици. Беше много забавно. Колко учениците и от кои класове? Ами има ученици от всички класове, доста сме, пътувахме за Сърбия, може би за Сърбия и Румъния около 20 човека, но всъщност има още, които не дойдоха. И какво точно ви учат тези клубове? Най-важното за... Ами, специално в Евроклуба се набляга, нали, на доразвиването на уменията ни по английски език и на опознаването на различни култури, на различни традиции и обичаи. И това ти си от колко време? От една година или от създаването си всъщност от този клуб? Ами, от 8-ми клас съм още в Евроклуба. Ами ти освен това знаем, че си част от екипа на младежката театрална формация към драматичния театър. Да. И сте изнесли няколко постановки. Една от която по-мащабните треска за Оскари. Да. Разкажи малко за тази постановка. Ами, по принцип, края на всяка учебна година ГПЧ представя една театрална постановка от няколко години насам. Аз участвах в последната, която беше треска за Оскари. Имах главна роля. Цялата беше измислена от самите нас, което беше най-странното, защото предишни години се бяха представили винаги пиеси, нали, на известни автори. Докато тази просто ние решихме да си я създадем цялата, абсолютно всичко, сюжет, сценарий. И до последно много се страхувахме, че няма да се хареса на публиката, но всъщност в последствие се оказа, че много се хареса, всички избухнаха в смях и беше голям успех. Откъде дойде това име треска за Оскари? Ами някакси в групата така си го наричахме, когато все още нямаше име, защото е церемония по връчване на Оскари, но всъщност беше пародия. Малко така комедия си беше и ние така го наричахме и в крайна сметка друго име да измислихме и записахме това и мисля, че е подходящо. Да, определено. Ваща интересно е за публиката. Кои ученици участват от гимназията? Има ли от други училища от Видин? Да, по принцип информацията е към английската гимназия, но приемаме ученици от други училища. От МГ-то имаме няколко момичета, иначе повечето сме си от английската гимназия. Сега няма да ги изброявам, защото сме около 20 на човека, но общо взето повечето са момичета, имаме съвсем малко момчета, което е лошо. И се надяваме, така всяка година се надяваме да се присъединяват към нас повече момчета. Дефицит са момчета, трябва да ги преканите. Да. Да преканите да участват, да видят, защото това е хубаво наистина. Е интересно, е забавно, е увлекателно, а освен тази постановка, какви други постановки сте показали пред видинска публика? Ами, наскоро имахме една зимна постановка, Тиха нощ, която изиграхме в шестото. Тя беше на детска тематика, коледна, и общо взето забавлявахме дечицата от малките класове. Също така, предишни години сме изигравали Сън в лятна нощ, аз не съм участвала в нея. Дон Кихот изиграхме миналата година, аз участвах в нея, но нямах реплики, защото пак се записах в последния момент. И разигравали сме и произведения на Молиер, общо взето всякакви. Като цяло виждам, че обичаш изкуството, литературата. Да. И с 11-ти клас, 12-ти след 12-ти, какво следва за теб? Ами, аз преди мислех да се занимавам с журналистика, само че в последствие промених решението си и от някъде от година, може би вече, сериозно искам да се занимавам с актьорско майсторство и се надявам това да е моята бъдеща професия. Може би твоите изяви, любовта ти е очевидно към сцената,
Да, може би, да. Към камерата и двете професии има любов към камерата, няма как да няма. Да. Но може би това е надделяло. Но според мен, с което и от двете да се занимаваш, имаш успех, защото си креативна. Това е най-важното за всяка една професия. И тогава, щом си решила какво ще учиш, аз ти пожелавам успех. Благодаря. И екипът ни ти пожелава успех. Наистина се гордеем с теб, защото тази титла е доста престижна. Доста престижна и единствена е за видим. И за което те поздравявам още веднъж и ти пожелаваме успех. И за край, какво ще пожелаваш на нашите зрители? Ами, пожелавам им да не се отказват от мечтите си, което и аз възнамерявам да направя. И аз ти го пожелавам също, пожелавам нашите зрители същото. И това беше Деяна Цветкова от 11-ти клас на езиковата гимназия, момичето, което спечели първо място в националният турнир по рецитал на проза на английски език. А сега следва в Утро с Фанти, знаете ли, че, след което се връщаме за дневната астропрогноза.